Стали сме на ранките, защото като чака, направо ще да не умери това. Е по-скоро аз, той малко е по-добре чака. Коя минута си? Ами доста ранеш не сме с нещата. А? Те е волито. Вземе едно към аз. Засилил се яката. Ще да тъпе срещна тия. Ти си на силата, мамка му избяга. Его. Ако ще избяга. Дай да пробва от друга страната. Бочински как е? 8-2, 0 дори. Чакай, че то се смаше. Ако не ме беше от друг преди малко. Снимай вече, човек!